Когато си ранен, не се отчаивай. Не си на излет, а си на война. Не се страхувай и не се отказвай. И след тунела има светлина. Духът ти с въпросителни прилива. Душата ти не знае на къде. Врагът желае само да убива, но Бог победа пак ще ти даде. И дразновението да изгубиш, не си убит, а само си ранен. Ти продължавай Господа да любиш. Нали за тебе беше възкресен? Душата ти в духа се възвисява, но в тялото ти пак си кръв и плът. Облегнеш ли се ти на тях тогава, възможно е и да изгубиш път. Но Бог контрола си не го прекъсва. В пустинята ти ще направи път. С кръвта си свята твоя грях поръсва и идва свободата му в духът. Отново благодат и мир ти дава, по милост пак духът е зареден. Не си разбрал какво в тебе става, но знаеш, че врагът е победен.